Здравейте! Тъй като още не е качен актуалния допустим слой в сила на ДФЗ, ще ви покажа набързо. Има информация вече. Ще ви покажа набързо как можете да си го качите сами. Ето го за един участък слоя, който излиза в сила на ДФЗ. Ето го актуалния слой, изтеглен от сайта на ДФЗ. На актуална снимка към момента. Ето къде са един участък. Тъй, как става това? Отиваме в dfz.bg, където се качва. Го направихме. dfz.bg на български пише. Ето тук долу пише площи допустими за подпомагане. Първо тук качват файловете с актуалните слоеве. Ето актуализирани са на 17 декември. В папката Ловеч има архив за всички години назад и има и площи допустими за подпомагане, качен на 17 декември. Ето файл, ето е файл. Zip файл се изтегля. И после с програмата Global Mapper, ако има интерес, ще ви покажа как се прави в KML версия, и тая KML версия се качва в Google Earth. От тук файл, отваряне, и отваряме файла и се зарежда. Това е. В момента съм направил за Ловешка област KML и ще го кача за колегите, които имат желание да го ползват от Ловешка област. Благодаря и до скоро. Пишете, ако ви представлява интерес, да ви покажа как става. Всъщност, що не го направя сега в отделно клипче.